Добър ден, хора! Това е ток-шоуто. What's up? Hey, I got this new dance for y'all called the Soldier Boy. You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right. И сега ще разпитваме Великия Ватобист. Мок Мак Хикс. Не, Ватобист. Добре, се тая. Сега, въпрос първи. Кой е направил... стига де! Завърнахме се, нещо стана. И така, кой е създал Майнкрафт и от коя версия е започнал да се развива? Значи, Майнкрафт е създал и започнал да се развива, например, от 1.0 до 1.7. До сега влязъл 1.7. Да. И кой е Херобрайн? То е нещо като мит, само че всеки знае как да го призове. Нали? Да. И така, сега ще кажем ли на зрителите кой е този сървър или не? Не, те не съжаляват. Базикам се. Ще им го даде. Те са прекрасни хора. И така, ето го и сървъра. Добре, нагледайте се достатъчно. Сега да продължим в ток-шоуто. И сега, завърнахме се пак в ток-шоуто. И сега, следващият въпрос. Ноч наистина ли съществува? Да. Това беше зловечно, защото имаше и грамотевици. Да. Така, Аз го направих. Херобрайн от коя версията е махнат от Майнкрафт? От 1.4. От 1.5. Грешка от 1.6.1 не е тази версия, а е по-стара версия. Така се каже алфа версия. От тогава няма нищо, имате още малко избори. И текстурата няма да ви кажа, защото сте тапаци и така нататък. Айде да Не ги обиждай. Айде да продължаваме, звучи като Петър Вест, братче. Така. Значи, следващия въпрос, не мога го измисля, питай се сам. Добре. Сега какво да се питам? Да я знам. Започваме да копенесваме. И сега ще чуете малко веселото зайче и после ще почнем да правим. Така. И сега започва веселбата.
Forever vocal sample.